един почти предрешен двубой, но австралийците винаги могат да ни изненадат. Според букмейкерите е очевидно кой е фаворита в тази среща, като коефициента за Франция около 1.20 пункта. Французите са шокирани от това, което се случи през последните дни, след като се разбра, че Карим Бензема ще пропусне световното след контузия на тренировка. Това наистина е огромен удар и Бензема е само един от многото липсващи за световния шампион. Липсват още Фуфана, Канте, Погба и още много-много играчи, което наистина затруднява селекционера Дидие Дешан в опита му да дублира титлата от преди 4 години и половина. Австралийците на хартия не бива да показват някакви затруднения пред французите, но ще е интересно да се наблюдава в каква форма, в какъв състав е европейския клуб. Не се очаква да се затруднят и в излизането от групата си, но това те първа предстои да видим. Според вас ще спечелят ли французите лесно и колко гола ще отбележат? Можете да напишете в коментарите и да харесате това видео.